Новината на деня. Българският земеделски народен съюз призова всички свои членове, съмишленици и симпатизанти да подкрепят кандидатите на Съюза на демократичните сили и преди всичко тези на БЗНС Никола Петков във втория тур на изборите ни на 17 юни. С синята бюлетина апелира към своите привърженици да гласуват и професор Александър Попов от името на политическия опозиционен блок Център. Същевременно Централната избирателна комисия втори ден не е готова с окончателните резултати от първия тур на изборите ни. Както разбираме от господин Димитър Попов, секретар на комисията, те ще станат известни тази вечер в 21 часа или най-късно утре. Проблемите са организационни, твърдят компетентните специалисти. Ето защо сега сме принудени да ви представим частичната информация. Според Централната избирателна комисия, 117 места в Великото народно събрание вече са заети от избраните на първия тур депутати по мажоритарната система. Местата се разпределят както следва. 74 за БСП, 32 за СДС, 8 за Движението за права и свободи, по едно депутатско място на Отечествения съюз, Социал-демократическата партия, немарксисти и един независим кандидат. За 78 места по мажоритарната система ще се състоят избори на втория тур. Ето и някои интересни резултати от едномандатната система по имена. В София Александър Каракачанов от Съюза на демократичните сили печели в двубоя с Стефан Продев от БСП. Кандидатът на СДС в Червен бряг Марко Ганчев изгуби от кандидата на БСП Васил Василев. Андрей Луканов ще се кандидатира повторно идната неделя, тъй като нито той, нито Стефан Гайтанджиев от СДС успяха да преминат 50% в Плевен. По многомандатната система листата на БСП събра 56,46% от гласовете в Враца, а тази листа се оглавява от Станко Тодоров. Листата на СДС начело с доктор Петър Берон събра 28,46%. В Михайловград отново листата на БСП, оглавявана от Йордан Радичков, събра 65% от гласовете на избирателите. Според Българската телеграфна агенция, Атанас Семерджиев и Белчо Белчев вече са избрани за депутати в Велинград Ракитово и в Пещера Батак. Но Филип Боков и Георги Пирински трябва да продължат във втори тур. И още няколко интересни резултата от София по мажоритарната листа. Венцислав Димитров от СДС спечели срещу Чавдар Кюранов от БСП. С победа на Петър Емил Митев, над Петър Емил Митев от БСП, се поздрави актьорът Тодор Колев, представител на Съюза на демократичните сили. В заключение ще кажем, че Централната избирателна комисия е обработила данните и за 7 многомандатни района в страната. За останалите данни ще почакаме. Ето и кратка ретроспекция на обстановката в столицата през последните 24 часа, уважаеми зрители.